Здравейте, приятели! Дойде 2 септември. 2 септември, глупост. Краш 4. Най-накрая. Чаках куриера до сега, вече към 1-2 часа. Не знам точно колко е, обаче в момента качвам се, отваряме го и пускаме, почваме и гледате лайв стрима в канала. Най-вероятно ще видите първо стрима, после това видео. Не знам, нямам търпение наистина. Както казах, отваряме пратката по най-бързия начин и почваме да цъкаме. Така, има и някакви други неща, те да не ви правят впечатление, те не са акцент на това. Добре, красавицата извяра, много готино филмче, но сега не е акцента това, ето го акцента. Crash 4 на преордер от Ozone. Само не знам как ще го отворя. Да, но ще е трудно. Много трудно ще го отвориме, но моят асистент веднага поема щафетата и въпреки това продължава да е трудно. Добре. Опа, как се скъса, както дойде. Ето я, хора, Crash 4, най-накрая е тук. Вътре няма нищо, както обикновено. Само диск. Тъжно. Интересното е, че в преордъра трябваше да има и някаква турба, което много се подиграх на това е друго, което не е акцент на нашето. Много се подиграх на въпросната игра, обаче турба, не игра. Обаче турбата липсва и сега смятам да пиша на Ozone, да видим какво става. И пускаме стрима. Чао за сега.